A wise man once said not to be afraid of greatness. Some are born great. Някои се раждат велики, някои постигат величие, а някои тяга върху тях. Кой е? Ваше височество. Кралят се чудеше дали можеш да му направиш сандвич. Сутринта е. Да. Но, че той е кралят и каквото каже, отиде. Аз съм кралицата, а кралят му прави сандвич вратата на стаята си. Добре. Не можеш да ми причиниш това. Аз съм кралицата. О, Кол, искаш ли да се обзаложим? Кралят може да прави каквото си поиска. Той е кралят. И не се връщай. Не мислиш ли, че това може да е било малко сурово? О, няма начин. Аз това е послушал. Кака? Изглежда да си намерим нова кралица. Make me a sandwich. Това е историята на велик човек. Трудно е да се каже дали нашият герой е роден по този начин, или просто е бил поставен на правилното място в точното време и постъпи правилно. Че може да си съдията на това. О, и още нещо. Рой не е крал, пен момиче. Естир, момичето, което стана кралица. И сега чакай малко, чакай малко. Да. Дай да видя да това. Дял си приятелелка. Да. А сега не знаеш какво да правиш. Да, какво да правя? Какво мислиш, че трябваше да направи? Трябваше да й кажа, че не е на ретика, трябваше да плати за това. Звучи като добър. Да, но просто съм твърде оплашен. Естир? Да, братовчет Мордехай. От кога съм ти братовчет? Почти завинаги. Го оплашил ли съм те погрешно? Не предполагам. Никога не е нужно да се страхуваш да направиш това, което е правилно. Помниш ли онази песен, която пееше баба ти? Искаш да кажеш тази, че Бог е на наша страна и не трябва да се страхуваме. Да, спомням си този. Добре. Но какво ще стане, ако тя вече не иска да ми бъде приятел? Ти можеш да постъпиш правилно, а там има проблеми, много по-големи от откраднатите ябълки.